Нацистите, разбира се, не споделят своите открития относно рака на белите дробове. Техните изследвания са чисто медицински. Те са също и военна тайна, която трябва да бъде опазена. Всяка изпушена цигара скъсява живота на врага. Отношението на съюзниците към цигарите е коренно различно. Тютюнът е съществен за морала. Всички техни водачи пушат. Чърчил винаги е спора. Рузвелт пуши по 2 кутии Кемъл на ден. Сталин пуши и лула, и цигари. Всички съюзнически сили получават цигари като част от дневната си дажба. Фелдмаршал Монтгомери не одобрява пиенето и пушенето, но все пак се постарава да бъде заснет как раздава безплатни цигари на своите войници. По време на войната и военните от Съединените американски щати и тези от Великобритания раздават цигари. Дали е за да облегчават стреса на войниците? Това е чудесен въпрос. Войниците наистина са мислили, че цигарите страшно много им помагат и затова почти всички пушили. Моменталното въздействие изчиства ума. Също успокоява. Никотинът е единственото лекарство, което подобрява работата, а също намалява и тревожността. Мисля, че е имало голяма психологическа полза от употребата на цигари през войната. Но, за съжаление, тя създава традиция на пушене. И то не само за войниците. Открихме, че тя се е предавала и на жените у дома, особено на работещите в индустрията. Те също са започнали да пушат. Бумът в пушенето настъпва през Втората световна война. Тогава то става не само приемливо, но изглежда дори полезно.